свят е и твой е филм за едно вдъхновяващо творческо преживяване на деца и младежи от село Синдел по време на проект "Културният свят достига до всички". Всички дейности, които ще видите в този филм, се осъществиха от началото на 2023 година до 2024 с продължителност 12 месеца и са изпълнени от съвместното партньорско начинание между Сдружение "Наш свят" и СОУ Свети Свети Кирил и Методий, село Синдел, община Аврен. Проектът се осъществява по оперативна програма "Културно предприемачество, наследство и сътрудничество" по процедура "Подобрена информираност за изкуство и култура на етнически и културни малцинства". Програмата се изпълнява с финансовата подкрепа от държавите донори Норвегия, Исландия и Лихтенщайн по линия на финансовия механизъм на ЕИП с програмен оператор Министерство на културата на България. Проектът "Културният свят достига до всички" представлява един интердисциплинарен подход за информиране на широката общественост за културата и изкуството на етническите малцинства с фокус роми от Североизточна България и има целева група от над 120 младежи, директни бенефициенти от село Синдел, област Варна. Включва за изпълнение на целите и задачите си учители и артисти, професионалисти в различни жанрове на изкуството. Създават се творчески ателиета за театрално майсторство, ораторско изкуство и поезия, музика и сценични танци, дизайн и сценография, фотография и приложни изкуства, където целевата група се обучи да създава културни продукти, които бяха включени в пътуващ фестивал "Моят свят е и твой". Перформативният спектакъл "Аз съм, аз мога", създаден от професионалните артисти и целевата група, използва изразните средства на различни изкуства, за които целевата група се подготвя в рамките на творческите ателиета. Всички творби на децата и артистите бяха подредени в аудиовизуална изложба "Моят свят е и твой" в областния град Варна. Младите хора се обучиха в медийна култура, като сами информират за своята идентичност и културни ценности. Проектът включи организирането на конференция на тема "Идентичност и публики. Културният свят достига до всички", като дейност за научен анализ на постигането на проектните цели. Изнесените доклади бяха оформени в сборник с научни статии като културен продукт на проекта. Проектът не само разкраси малкото село, като обнови пейки, беседки, обществени сгради, но съживи културния живот в това малко населено място. Постави етноса във фокус на търсенията на културните и научни среди за нова алтернативна публика. Този филм показва един позитивен подход за бъдеще, за едно развитие и подкрепа на младите хора от етническите малцинствени групи. Изкуството може да има вдъхновяваща роля и подтик за промяна и развитие на младежта в България. Ние сме щастливи да ви представим направеното по проекта "Културният свят достига до всички", който има за цел да представи културата на различни етноси. Той включва творчески ателиета за театрално майсторство, поезия, музика, танци, декори, фотографии и приложни изкуства. С помощта на проекта вече имаме и радио в училище, така развиваме медийната си култура, като прави сами радиопредавания. Може да обобщим, че проектът съживи културния живот в това малко населено място, че в приказките, песните на ромите се говори за еднакви неща – истина, любов и щастие. Така ние може да преодолеем своите предразсъдъци, да почувстваме своята принадлежност към България, Европа и света. Здравейте, казвам се Боряна Пръстилова и съм учител в средно училище Свети Свети Кирил и Методий, село Синдел и ръководител на ателие фотография към проект "Културният свят достига до всички". Този проект беше идеална възможност за децата да получат нови знания, не само теоретични, а и практически, да завържат нови приятелства, въпреки че в това училище всички се познават, но все пак с различна възраст, различни класове. Останалите ателиета изрисуваха двора на училището, стълбите на училището,
принесоха се в центъра на селото, създадоха много красиви рисунки по стените на оградите, а ние съответно бяхме неотлъчно до тях и заснемахме този целият процес, за да се подготвим за нашия краен продукт, изложбата, с която представяме дейността на нашето ателие. С нашия ментор се разходихме из цялото село, заснемахме интересни места, къщи, хора, които ни направиха впечатление, за да ги включим в нашата изложба. Нашата цел беше да направим 50 фотографии. Включиха се учениците много така с ентусиазъм. Избрахме най-красивите снимки, които нашия ментор подготви за изложбата. И като завършек на цялото приключение на клуб и ателие фотография беше присъствието на откриването на нашата изложба. Всички участници изявиха желание да се снимат пред своите творби. Беше много емоционална среща с ръководители, учители, гости на изложбата. Освен това ни поздравиха техни съученици с спектакъл перформанс и като награда за техния труд през изминалите месеци. Ако ти си много тъжен, много зъл и много сам, няма почести и слава, малка книжка ще ти дам. Песничка ще ти изпея с един мотив любим. Ще ти нарисувам слънце, ще ти прожектирам филм. Ако искаш дискотека и класически балет, може и на тази пиеса в театъра на първи ред. И ще се почувстваш весел и добър и справедлив и ще разбереш, че има смисъл да останеш жив. И ще разбереш, че няма смисъл да пестиш пари, да пребъваш своя ближен и приятеля дори, да ядеш за чужда сметка и да се стремиш към власт и да слага за трешетка тихия човешки глас. Затова, ако си тъжен, лош, обиден, зъл и сам, няма почести и слава, а изкуство ще ти дам. Само в неговото царство ти ще се почувстваш цар, той е сигурно лекарство, той е сигурен другар. Затова, ако си тъжен, лош, обиден, зъл и сам, няма почести и слава, а изкуство ще ти дам. Когато изглежда, че няма надежда, че всичко е свършено вече, не дей се смущавай, не дей се смущавай, не дей се предавай, човече. Кажи не ми пука, аз не сполука. Аз мога, аз вярвам, аз не че въпреки факта, това е тракта не край. От огъно пърлен, от всички захвърлен, затворен в най-тъмната стая. Не дей се смущава, не дей се пощава. Кажи си, това не е края. Кажи не ми пука, от аз не сполука. Аз мога, аз вярвам, аз зная, че въпреки факта, това е тракта, не края. И тъй веднъж в една гора, случайно случай стар събра. Под сянката на меседжа, червена шапчица и вълк. Напукна всички правила, той каза й, с мен ела. И тя повярва на вълка и двама тръгнаха на път. Една звезда им беше знак. Вървяха те в дъжд и сняг. Без дъждобран и без чадър. Тя по-добра, той по-добър. Ала един верс с перо, от приказка на Шарл Перо, реши да изпълни своя служебен дълг, убивайки добрия лъв. О, смело верс, поклон, поклон. О, Пушко, и на теб поклон. Поклон на строгия закон. Поклон на точния патрон. Червена шапчица, здравей! Не дей да плачеш, си, не дей. Къде бе тръгнала, къде? Той щеше да те изяде. Но кой ще разбере защо? Без шапчица и без пълто. Тя броди още по оня лес и търси своя вълк днес. Убият ли те днеска, ти утре ще възкръснеш, чисте сърца на децата ни невръстни. Любов необяснима. Любов необяснима. Във всяка светла пролет и във всяка страшна зима. Ах, трябва да те има. Да,
трябва да те има. Любов необяснима, любов необяснима. Благодарим на всички присъстващи, защото благодарим на всички учители и на всички ангажирани в обучението на учениците партньорско училище в село Синдел. Директорката специална. Аз съм Диана Кочинова и съм ръководител на ателието по ораторско майсторство и поезия в проекта Културният свят достига до всички. И в рамките на една календарна година, от ноември миналата година до ноември тази година, работейки с децата, разбрах, че те имат абсолютното желание да преодоляват своите дефицити по отношение на езика, да работят в посока на своя правоговор, на обогатяване на своя лексикален фонд, да трупат увереност, че могат да общуват с публика, да бъдат себе си, да бъдат изразителни и, което съвсем не е маловажно, да се докоснат до света на съвременната поезия, защото самите те вече правят подбор на лирически текстове и след чудесният рецитал по стихове на Недялко Йорданов, който демонстрираха на шабленската публика, сега имат сами желание да направят един такъв с избрани от тях лирически текстове на поетеса, която сама си избраха от предложени няколко съвременни автори, и си мисля, че този проект им дава възможността наистина да обогатят своята култура и да изразяват себе си и по един по-различен начин от този, който до момента е присъщ за тях. Здравейте, казвам се Шукри Осман и съм ученик от Свети Кирил и Методий, село Синдел. И може да кажем за ораторско майсторство и поезия, че е много хубаво да произвеждаме неща с госпожите ни и участниците са много доволни от нещата и много се забавлявахме. Бях водещ в град Шабла и там хората бяха много добри. Казвам се Нермин Радослава Тихомирова от село Синдел. Участвам в ателие фотография. Часовете бяха много интересни и се научихме да снимаме с дрон, с камера и много е забавно. Фотографията е много полезна. Предпоръчвам ви да се научите да снимате и вие. Портретната фотография най-много ми хареса на мен и обичам да ме снимат. Научихме се много неща, особено да снимаме. Фотографията за мен е много, как да кажа, много успокояващо, не знам. Защото аз през свободното си време много обичам да снимам природата. За мен фотографията е най-хубавото изкуство. Обичам да снимам малките неща, които някои хора не ги виждат, например. И това ме прави много щастлива. Фотографията е много интересна и съветвам всички да се запознаят с нея. В ателие фотография най-много ни хареса с дрон да снимаме, с камера. Децата се чувстват значими с допринасянето и с това, че са участвали активно в проекта Културният свят достига до всички и всички сме страшно доволни от крайния резултат, който получихме. Казвам се Нели Ксиндарова и съм учител в средно училище Свети Кирил и Методий, село Синдел, и съм ръководител на едно от ателиетата по проект Културния свят достига до всички, а именно ателие за изработка на костюми, декори и приложни изкуства. Нашето ателие се зае така с украсяването и изрисуването на село Синдел, както и с двора на училището. Сигурни сме, че стана едно по-красиво място. Децата са щастливи от този факт и много се забавляваха. Всяко дете си вложи така частица от себе си. Аз съм Шена Ридванова и съм ученичка в 11 клас на средно училище Свети Кирил и Методий, село Синдел, и участвам в ателието ораторско майсторство и поезия. Учим за правоговорните норми, как да говорим правилно, как да произнасяме думите по правилния начин, да спазваме всичките знаци в текста, паузите, да вложим в чувства
да говорим с чувства, с интонацията на гласа да е по... Да, изразително. Тембъра ни. Любов необяснима, без думи и без звуци. От многото любови единствено възможна, за да останем хора в епохата тревожна. Любов необяснима, най-истинска и свята. Прониквай в главите, навлизай в сърцата. Когато те обстрелват с бомби и куршуми, когато те замерват с камъни и думи. Любов необяснима и винаги нелесна. Понякога горчива, но непременно честна. Невербалното общуване с жестове и мимики може да бъде всичко. Може и облеклото на един човек да бъде един текст. По-общо казано, учим за правоговорните норми, как да се справим по-добре в обществената среда. Здравейте, аз се казвам Анифе Ахмет Ибрям от село Синдел съм. Участвам в ателие фотография към проект Културния свят достига до всички. Фотографията беше много хубаво, беше интересно. Хареса да снимам в природата, да уча да снимам с дрон. Здравейте, аз съм Бейхан Селиманов, ученик от 11 клас и съм от ателието ораторско майсторство и поезия. В това ателие се научихме как да се мъкнем в обувките на актьорите. Беше много забавно. Ние направихме приказката Пепеляшка. Ако имам шанс, бих повторил това. Този момент. Вижте, кой е като мен. Над гората изведнъж лутната пролетен дъжд и животинките горкицки по четещите се изпокриха всички. Думата четър се знаят, почва с буква че това е чайник, четка, черчения. Кой е следващия Америклия? Чуйте, радостната вещ ще бъда в първи клас. Трябва много да внимавам и въпроси да задавам. Ще мога ли съм мичка буквите редя в редичка? А да смятам без грешка, раница да нося тежка. Усмихна ми се мама, вече ученичка стана. Излишно се тревожи, а жарох те ти молиш. Сутрин ни чакат усмивки и грижовни с толкова обич в очите си топли, сякаш че слънче ударило им, сили двете очи таки нежни ми. Тише пиша букви и чета на глас. Разказвам ясно и внимавам в час. Много грижи имам аз сега, да съм първокласник, то не е шега. Много съм послушна, много съм добричка, много грижи имам, а съм ученичка. Първото урок ми е писатишки, как да ги науча без да правя грешки. Квадратна и не ще да